говори в кулоарите на парламента. Имаме възможност да го чуем, тъкмо да насъберем повече материал, на който да стъпим в следващите минути анализ. Хората искат сигурност. Искат да имат едни служби, които да могат да разчитат на тях. Хората искат, като отидат в магазина, да знаят, че никой не ги обира с монополни цени, като си плащат тока, че цените на тока са правилните цени, за които плащат. Затова хората искат, това хората искат от нас. И това беше задачката на тази сглобка. Първите 9 месеца, и тук трябва да поздравя колегите от ГЕРБ, направихме добри неща. Сменихме конституцията, сменихме много от законите, за да дадат тези реформи, възможността тези реформи да се случат. Сега обаче, в следващите 9 месеца, трябва реално да се случат. Не на думи, не на хартия, а реално тези институции да заработят за хората. И тук искам да кажа ясно на господин Борисов. Сглобката, както я нарекохме, сега трябва да си довърши вторите 9 месеца от тази работа. Ако видим, че ГЕРБ реално са готови да свършат тази работа и да видим, че тези регулатори работят, че имаме съдебна система, която работи, че имаме служби, които работят и са реформирани, тогава, след 9 месеца, можем да говорим за коалиционно споразумение. До тогава не може да говорим въобще за коалиционно споразумение, защото нито хората, нито ние сме уверени, че тези реформи ще се случат до край. Тоест няма да подпишете коалиционно споразумение, предложено от ГЕРБ сега? Нека да видим техния документ. Обаче няма да влеземе в коалиция и коалиция като коалиция няма да имаме такова нещо, докато не видиме, че реформите са се случили. Да, знаете ли какво означава това? Да, означава да имаме Висш съдебен съвет, който да не мога да му натиснеш бутона Enter. Означава да имаме главен прокурор, който хората му имат доверие. Ето сега един въпрос за главния прокурор към Борисов. И може би и вие трябва да го попитате. Вчера Никола Минчев каза ясно. Нека Сарафов се оттегли, докато тези разследвания за нотариуса и за Пепи Еврото текат. Готов ли е господин Борисов също политически да подкрепи това изявление?